правиш за нас. Молим те, Боже, да ни простиш и да ни благословиш. Моля те, Боже, това, което ще представим пред църквата, наистина да докосне цялата църква. Боже, моля те, наистина всички да си тръгнем нахранени духовно тук. Моля те, Боже, ти знаеш нуждите на всеки един, за това те моля, намеси се на всеки един в живота. Остани с нас, ни ръководи. Амин. Сега ще чуем една хорова песен. Свят, който всеки един от нас трябва тази вечер да вземе важни решения за своят живот. Затова ви молим да бъдете много внимателни. Тази вечер с младежкият ни екип, гласът на адвентизма, сме ви приготвили нещо много важно и много насърчително. Затова ви молим да бъдете много внимателни. Приятно гледане! Живее ли, брат и сестра, които изгубили родителите си в катастрофа?
Те били толкова отчаяни, толкова много ги болеше поради загубата на своето семейство, че дори не намираха надежда в този свят. Но един ден младежи от църквата решиха да мисионират и се чудиха в коя къща да отидат. Помолиха се и Божия дух ги потикна да отидат в този дом, за да може да ги утешат. Тогава младежите тръгнаха, стигнаха до къщата и почукаха на вратата. Но кой е? Ние не очакваме гости. Не знам. И ги попитаха дали може да се помолят за тях. Може ли да влезем да се помолим? И тогава момичето отвърна. Да се помолим ли? Но има ли смисъл в това нещо? Но момчето очудено ги покани да влязат. Сестро, нека да ги оставим. Заповядайте. Коленичиха, помолиха се всички заедно. И тогава младежите видяха братът и сестрата колко много са отчаяни и ги попитаха какво ги тревожи толкова много. Какво има? Защо сте толкова отчаяни? Тогава братът и сестрата им разказаха какво ги бе сполетяло. Братко, разкажи им. Баща ми и майка ми починаха преди няколко месеца и то в един и същи ден. И ние с сестра ми толкова лошо го преживяваме, че ние останахме сами в този свят. Нито роднини, нито никой не ни посещава. И няма кого да разчитам. Младежите като разбраха, решиха да ги утешат, като казаха. Не бойте се, Христос умря за вас, Той проля невинната си кръв. Ако майка и баща ти изостави, Той никога не ще ти изостави. Бог има план за вас. Може би това, през което преминавате, Той ви подготвя за нещо по-добро. Затова не се бойте, Той е с вас. Бог да бъде с вас. Брат и сестрата се загледаха учудено и си казаха. Братко, знаеш ли, наистина се чудя кой ли е този Бог. Онзи Бог, който лекува рани. Наистина нас толкова много ни боли. Бих искала да се утеша и бих искала да позная този Бог. Да, наистина, сестро. На мен ми направи много впечатление, че те казаха, че Бог има план за нас и че Той умрял за нас. И Бог ни приема такива, каквито сме. С нас сте недостатъци, проблеми и грехове. Затова бих искал да ходим пред тези младежи да ги попитаме от колко им е часа за църквата. Да, хайде. Здравейте, младежи. Здравейте. Искахме с сестра ми да тръгнем по Божият път. И ние дойдохме тук да ни кажете от колко часа ни е църквата. Утрин от 10 и събота вечер от 6. Заповядайте, ще ви чакаме. Добре, Бог да бъде с вас. С вас. Правко, хайде готови, закъсняваме за църква. Да, да, тръгваме. Покайте се! Няма време, Христос идва. Римляни 10:13. Всеки, който призове името на Господа, ще се спаси. Една година по-късно, братът и сестрата бяха напълно променени и служещи на Христа. Това решаваш ти! Сега ще чуем една песен от сестра Рая. Thank you.
замени те, човече, Исус дойде на света, за да ни покаже път към вечността. Живота си Той даде, за да ни спаси. Кръвта Му бе пролята за нашите грехове. Това решаваш ти, какво днес ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Това решаваш ти, какво днес ще сърцето си, Исус ще те спаси. Моля всеки, който знае песента, да се включи. Всички. Това решаваш ти, какво днес ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Това Исус ще те спаси. Амин. Преди да започнем дискусията, бих искал да представя моите събеседници: Стоян Русев, сестра Славяна Емилова, брат Данчо Александров, сестра Христина Христова, брат Емануил Филипов, Емили Симеонова. Бързам да задам първия си въпрос към моите събеседници. Имам ли право на избор? Слушаме те, сестра Христина. Изборът е в основата на свободата. Бог е дал на всеки един човек свободна воля и избор да избира между доброто и злото. Изборът е нашата врата към бъдещето ни с Исус Христос. Слушаме те, сестра Славяна. Още от самото начало Бог е направил човека свободно същество, което да избира. Дал ни е свободна воля. Волята контролира цялото ни естество. Тя не е вкус или предположение, но тя е решителна сила, която действа в нас и определява нашия избор за послушание и непослушание към Бог. Пример са на Адам и Ева. Те имаха избора да останат верни и послушни на Бог, но въпреки това те престъпиха заповедта му. Савел, който се превърна в Павел. Отгонител на църквата се превърна в много известен и познат мисионер. Той направи своя избор. Всичко това ни показва, че сме свободни същества, които сме способни да изберем за
или против Христос. Но в повечето случаи ние няма да изберем този избор, да изберем Бог в живота си, защото се задоволяваме с неща, които светът ни предлага. Но каква полза това, ако спечелим целия свят и изгубим живота си? Много скоро благодатната врата ще бъде затворена, както Ноевия ковчег. И тогава на къде? Ние днес избираме на кое царство искаме да принадлежим през вечността. Все пак става дума за нашия живот. Знам, че на всеки един от вас живота е много скъпоценен. Но що ме така, поставете го в Божите ръце. Нема си мислите, ще имате още един ден, още един шанс. Време за решение, приятели, защото Бог е по-близо, колкото преди. Благодарим ти, сестра. Слушаме те, брат Емануил Филипов. Ами да, има ли право на избор? Сестрата е казала нещо много важно. Още в началото Бог е дал на всеки един от нас свободна воля, избор и решение. Ние имаме много примери в Библията, например, като Данаил. Той беше един великолепен човек. Един ден трябваше, му поставиха, един цар му поставиха ястия, който той трябваше да яде. Нали така? Но той реши в сърцето си, Даниил 1 глава, 8 стих, казва нещо много важно. Даниил реши в сърцето си да не се оскверни от изрядните ястия на царя, нито от виното, което той пиеше. Затова помоли началника на скопците да не се оскверни. Той не искаше да се оскверни. Защо ли? Ами защото ястията бяха друг бог. Захей, който беше малък на ръст, един ден се качи на едно дърво, за да може да види кой. Исус, нали така? Исус какво му каза? Захей, слез, днес ще гостувам в твоя дом. Нека да видим след Исусовото посещение какво направи той. Лука 19 глава 8 стих казва: А Захей стана и рече на Господа: Господи, ето, от сега давам половината от имота си на сиромасите, и ако някой съм ограбил някого, връщам му четвократно. Скъпи приятели, тук виждаме, че Захей, той беше много богат човек. Защо му беше Бог? Ами защото неговия дом нямаше мир. Тук виждаме едно хубаво решение, което направи той. Сега зависи от нас. Ние какво решение ще вземем в нашия живот? Или ще поемем тесният път, който ще ни води към вечността, или широкия? Слушаме те, брат Стоян. Ми, според мен, да. Ще дам пример с Юда. Бог предложил на Юда да се покае, но пък Юда избрал другата част, алчността. И така той предаде своя Господ и избра смъртта. Благодарим ти, Емили Симеонова. Да, имаме право на избор. Бог ни е дал свободна воля сами да изберем по кой път да вървим. Затова нека бъдем мъдри и да изберем Божия път, който е пълен с мир, любов и щастие. Да не се лишаваме от това да бъдем във вечността с нашия Исус Христос. Амин. Слушаме те, брат Данчо. Ами, като цяло, доста обхванах от каквото трябва да се каже от този въпрос. Обаче има още много какво да се каже. Ако кажа, че нямаме право на избор, то тогава аз ще греша. Защо? Ами защото всеки ден, всеки един от нас прави своя избор. Дали да започне денят си с Господ, дали ще започне денят си с молитва и с посвещение на Христос, или просто ще започне денят си отново с грубия език, ще ходи да си вземе кафето, цигарите, ще продължи по лошия път и просто живота му няма да има смисъл. Да, имаме право на избор. Скъпи приятели, наистина имаме право на избор. Тази вечер ще дам и аз едно мнение. Питам всички вас, като отивате в един даден магазин за дрехи, влизате: добър ден, здравейте, имаме рокля на Версачи. На 14 лева е, но на вас не ви харесва. Ще я купите ли? Така че всеки един от нас
има право на избор. Ние избираме. Така и с пътят на Христос. Ние избираме по кой път трябва да вървим. Ще питам пастора, имам ли право на избор, пасторе? Ами мисля, че вие ме убедихте. Да, приятели, имаме избор и благодаря на Бог, че ни го е дал. Без този избор нямаше смисъл от жертвата на Христос. Това би се обезмисляло, ако Бог не ни бе дал правото да избираме. Затова всеки човек от нас, независимо колко голям и колко малък е, има право и свобода на избор. Брат Александър Драганов, ти какво ще кажеш по въпроса? Тази вечер днес и час, да. Наистина, че разбира се, че имаме право на избор всеки един от нас. Вярвам, че всеки един тази вечер избрал и решил тук да бъде тази вечер. Никой не ви е накарал сила да дойде тук. Вярваме, така че, скъпи приятели, както каза пастор, няма повтарям неговите думи. Наистина, ако нямахме право и на избор, за какво живеем, какво правим ние с вас тук. Така че, отговорът е да. Благодарим ти, братко. Преминавам към следващия си въпрос. Ще приеме ли Бог грешника? Слушаме те, братко. Ще приеме ли Бог грешника? Интересен въпрос. Често пъти съм срещнал хора, които идват с мисълта и казват, аз съм много грешен и няма да ходя на църква. Напротив, Бог е умрял за такива хора. Всеки един от нас, наистина Той е умрял за всеки един от нас. Изкупил не със скъпоценната си кръв и независимо какъв си, но пред Божите очи си нещо много важно и скъпоценно. Йоан 3 глава, 16 стих казва следното. Защото Бог толкова възлюби праведните. Така ли пише? Или Бог възлюби света, че даде Своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Исаия 55 глава, 6 и 7 стих казва следното. Търсете Господа, докле може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Нека остави нечестивия пътя си и неправни помислите си. Нека се обърне към Господа и Той ще се смири за Него. И към нашият Бог, защото Той ще прощава щедро. Скъпи приятели, брати и сестри, сега е момента, когато можем да коленичиме пред нашият Бог и да изповядваме нашите грехове. Ще дойде време наистина, когато църквите ще бъдат абсолютно затворени. Вратата на благодата ще бъде затворена. Днес ти решаваш по кой път ще служиш. Или на Господа, или на мамона. Скъпи приятели, наистина времето, което живеем, е време, което трябва да се замислим наистина, защото Христос много скоро ще дойде. И така, Бог те чака с отворени обятия. Ще му отвориш ли? Това решаваш ти. Благодарим ти, слушаме те, сестра Христина. Да, Бог приема грешника. Бог ни приема такива, каквито сме. Той умря за всички нас. Той не умря само заради тези, които идват на църква и заради тези, които са кръстени. Не. Той умря за всички. Дори и за пушач, крадец, лъжец. Той даде живота си, за да живеем днес ние. Естествено, Божията безкрайна милост и любов е оставила пред всеки един, дори пред най-големия грешник, една отворена врата. Той иска единствено от нас промяна. Да се променим и да го допусне в нашите сърца. Благодарим ти. Слушаме ти, сестра Славяна. Много често съм се срещнала с израза, много съм грешен и поради това няма да дойда на църква. Наистина ние си мисля, да толкова сме грешни, толкова сме омасени, че сега сме омасени с кала, ако щете. И Бог няма да ни приеме поради грешното ни естество. Но нима смъртта на Христос на кръста е била напразна. Според Матей 9 глава, Бог призовава грешните да спасени. Матей 15 глава допълва и казва, че голяма радост има на небето за един грешник, който се кае. Бог приема Мария Магдалена, въпреки че тя беше толкова грешна пред Бог, но Бог я прие. Бог ще приеме всеки един грешник, затова ние трябва да се ограничаваме от спасението. Запомнете, не забравяйте, че Бог е умрял за нас, за да ни оправдае.
Исаия 1:18 ни казва: Елате сега да разискаме, казва Господ, макар да са греховете ви като мораво, ще станат бели като сняг, макар да са червени като пурпур, ще станат като бяла вълна. Исус приема грешници. Всеки, който идва при Него, има възможността Бог да го измъкне от бездната на греха. От хората ние получаваме презрение и осъждане, но Христос ни приветства като Божи деца, които наистина странстваме далеч-далеч от Божия дом, но въпреки това не сме забравени от Него. Благодарим ти, сестро. Ще приеме ли Бог грешника? Наистина, брат и сестри, замисляш въпрос е към нас тази вечер. Господ ще приеме грешникът. Ела такъв какъвто си. Независимо дали си най-голямата пияница, най-голямият алкохолик, който се дрогираш или който пушиш, ела такъв какъвто си, Христос ще те промени. Той е този, който може да ти избави. Слушаме те, брат Анчо. Аз искам да питам църквата сега. Когато детето ви не ви слуша, вие му казвате това, което е добро за него, нали така? Така ли е? Така е. Обаче той не ви послуша. И сбърка. Обаче в един данен момент той се осъзнае. И идва при вас и ви казва: Мамо, татко, прости ми. Вие какво ще направите? Ще го изгоните ли? Ще го приемете, нали така? Така и с Бог. Той не ти казва: не дей да идваш при мен. Той винаги е отворен с отворени обятия за всеки един от нас, независимо какъв си. Когато се приберете вкъщи, моля ви, прочетете Лука 15 глава, притчата за блудния син. Брат Стоян. Според Библията в 1 Йоанново 1 глава, и там 8-9 стих се казва: Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Следователно, дори да съм най-грешният човек, Бог ще ме приеме такъв какъвто съм. Благодаря ти, братко. Слушаме те, Емили. Да, ще приеме Бог грешника. Бог обича грешника, но мрази греха. Наистина обича всички хора, и лекарите, които правят аборт, и блудниците, и пияниците, и въобще всички нас, бедните грешници. Исус иска да ни спаси и да ни заведе във вечната си радост. Благодарим ти, сестро. Ще приеме ли Бог грешникът? Матей 11:28 казва: Елате при мен всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Тази вечер всеки, който дойде тук в Божия молитвен дом, успокойте се, Христос е умрял за вас. Покайте се, защото Небесното царство наближи. Сега ще чуем една песен от сестра Даничка.
Сестра Даничка за хубавата песен. Какво се случва днес с този свят и какво още може да очакваме от него? Слушаме те, брат Емануил. Скъпи приятели, много добре знаем днес какво се случва с този свят. Всичко това, което се случва с този свят, ни показва, че Бог е близо и че неговите пророчества се изпълняват. Искам да разкажа накратко една моя опитност, след което ще отговоря на въпрос. Когато беше пандемията най-усилено и дошло е времето църквата да се затвори, лично аз
си задавах въпроса, си казах, Господи, защо сега точно се затвори в този момент църквата? Защо? Вместо ние в този момент да бдиме, а ние затворихме църквата. Честно ви казвам. Нищо. Прибрах се вкъщи, преди да си легна, помолих се, легнах си и в самият ми ум Божия Дух ми каза, чакай малко. При наличие имаш Библия, има съботни училищен урок, има си всичко, да не станеш да не четеш. Защо? Защото ние, брати и сестри, свикнали сме тук да дойдем просто наготово. Да дойдем да слушаме тук проповета, да си ходим вкъщи и да спим. Често пъти да си признаем това правим. При наличие Бог ни оставил Словото. Любовта на мнозинството ще охладне. Това ни показва също, че Бог идва много скоро. Но ние всяка забравихме Божите обещания, които са записани в Библията. Исаия 41:10 какво казва? Не бой се, защото аз съм с тебе. Това ли пише? Откровение 3 глава 11-12 стих казва следното. Ето иде скоро. Дръж за здраво това, което имаш, за да не ти отнеме некой венец. Който победи, ще го направя стъп в храма на моя Бог, откъдето вече да излезе вън и ще напиша на него името на моя Бог. Скъпи брати и сестри, каквото и да се случва, възложете всичко на Господа Исуса Христа. Бог има план за всеки от нас. Така че, не бойте се. Бог ви обича. Слушаме те, сестра Христина. Еми всички преминахме през една много трудна година. Загубихме близки хора, пандемията продължава, вече цяла година носим предпазни маски. Като цяло това, което се случи, показва, че много скоро Бог ще дойде. Ние живеем в последното време. Живеем в такова време, че сме засегнати от грехът вече от всякъде. Греха вече ни притиска. Ние не трябва да се страхуваме от тези неща, които се случиха и които ще се случат. Напротив, ние трябва да се радваме, защото нашия Спасител е близо. Слушаме те, сестра Славяна. Наистина ние днес сме свидетели как Божите думи и пророчества се изпълняват. Матей 24 глава обяснява глад, епидемии, земетресения и още други. Ще настанат досилени и тежки времена, времена на страдания и мъки. И кой не го знае това от нас? Но пък ние трябва да се боим, защото Псалом 91 ни казва, който е под покрива на Всевишния, ще живее под сянката на Всемогъщия. Живеем в последно време. И това ни показва, че дошло време небето и земята да бъдат разклатени. Библията ни предсказва много пророчества, но главното от тях е идва на нашия Господ. Ние днес очакваме Божието пришествие. Да ни заведе там, където няма мъка, няма страдание, няма болка. Ние днес очакваме Божието идване. Да ни заведе там, където ни е мястото. Брат Стоян. Да, много лоши неща се случват днес в този свят. Всеки мрази ближния си. А в Словото Божие и свещеното писание се казва да обичаме ближния си, както себе си. Следователно, да обичаш човека, както себе си, а не както в този свят. Бог иска да обичаш Него и да обичаш ближния си, както себе си. В Откровение се казва, че Бог ще направи ново небе и нова земя. И той ни казва, че нито грях, нито страх не ще има вече. И Бог обещава, че ще избърше всяка сълза от нашите очи. Благодарим ти, братко Емили. Светът се разврати. Мъже с мъже, жени с жени. И дори вече мъжете започнаха да раждат деца в други държави. Но ние като адвентен народ очакваме нашата надежда, нашия Исус Христос, да се завърне,
Затова нека всеки един от нас да се обърне към Него и да го приеме за личен спасител, защото наистина живеем в последно време. Амин. Слушаме те, брат Данче. Какво се случва? Ами всички знаем какво се случва. Всички знаем, че всъщност кое време живеем? Нещо сте много тихи. Кое време живеем? Всички знаем, че живеем в последното време, обаче никой не прави нищо за това, което става навън. Може би си мислиме, че всичко ни е окей в живота, обаче не е така. Не виждаме бурята, която идва към нашия живот. Доверете се на Христос и го приемете час по-скоро, защото може би това е твоят последен шанс. Какво се случва днес с този свят? 2 Тимотей, 3 глава, 1 стих ни се казва така. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилени и тежки времена. Наистина, скъпи брати, сестри, мири, приятели, ние сме очевидци на това, което става. Наводнения, глад, както казаха моите събеседници, трусове, пожари надолу. Свидетели сме на това, което говори Библията. Днес всеки един от вас трябва да вземе правилно решение. Бързам да задам следващия си въпрос към моите събеседници. Ако Бог има план за нас, какъв е Той? Слушаме ти, сестра Христина. Еми, Бог има план за всеки един човек. Бог не може да ни е направил без определена цел. Хората днес се стараят отчаяно да получат пари, здраве, щастие, нови идеи, но всичко това се проваля, защото идва отвън. Когато сме разочаровани от себе си, това е акт на неверие. Акт на неверие. Само дявол може да е разочарован от нас, защото вижда Исус в нас, но Бог никога. Ако влаковете могат да бъдат точни и верни на разписанието си, колко повече вере нашия Бог. Той е готов да прави огромни промени в нашия живот. Когато ние вземем решение за Бог, Той ще работи с нас по съвсем нов начин. От слаб ще се превърнеш в силен, от страхлив в смел, от непостоянен в постоянен, верен. Бог е готов да ти изпрати поток от благословение. Той се нуждае от всеки един. Доверете му се. Благодарим ти, сестра. Слушаме ти, сестра Славяна. Ами, още преди създаване на Сатаната на света, Бог имаше план за цялото човечество. И то бе спасението на всички нас. Божия план бе да доведе небето и земята в хармония със себе си. Планът още включваше примирянето на човека с Бог, както ни описва 2 Коринтияни 5 глава. Ние до толкова бяхме деградирани от греха, че бе невъзможно да бъдем в хармония с Бог, чието е своя чистота и благост. Именно заради това Божия план бе изкуплението ни, за да бъдем Божи деца, както ни описва 1 Йоаново 3 глава. Много често ние си правим планове къде ще живеем, с кого ще живеем, какво да построим, какво да закупим, но за жалост в тези планове, които правим, Бог не участва в тях. А пък от друга страна, Бог е направил един огромен план, който му струваше цялата болка, цялото страдание на цялото небе. И то включваше твоето и моето спасение. И сега на въпроса, ако Бог има план за нас, какъв е Той? Промяната, характера, спасението, естеството и цяло живота ни. Бог изисква всичко това, което правим да бъде в хармония с Неговата воля. Защото Бог казва, моите помисли не са както вашите помисли. Аз мисля на мир, да ви дам бъдеще и надежда. Благодарим ти, сестра. Слушаме те, брат Емануил. Аз искам да питам църквата. Като цяло, какъв е Божият план? Моля. Да се спасим. Благодаря ти. Ами като цяло Божият план е да ни спаси. Божият план е да ни промени изцяло, да приличаме на Исуса Христа. Божият план е днес Той да те доведе в църквата и да станеш Христов последовател. Често пъти ние живеем с мисълта, ако не живее сега, ако не го направя сега, то кога ли? Скъпи приятели, наистина времето, което живеем, е много усилено.
Трябва да направим крачка напред. Ако до сега сме пушили каквото да сме правили, сега е момента, когато можеш да коленичиш и да дойдеш в църквата и да изповядаш твоите грехове. Брат Стоян ме е прочел един стих, който е много хубав. Ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости. Той е готов, но аз и ти дали сме готови? Та така ли иначе Божият план е да те спаси? Ти решаваш дали Бог искаш да те спаси. Благодарим ти, братко. Данчо Александров, слушаме те. Грехопадението бе инцидент. От всемирен характер и за това трябваше да се погледне на него по особено начин. Много внимателно и за това Бог не можеше да му уважи греха или пък да го извини. Такова поведение би от негова страна би опорочило неговия характер. И именно за това Божията правда не можеше да обезвини, но можеше да изкупи греха. Понеже Божия закон бе нарушен и Божията правда наскърбена. Хармонията във всемира нарушена. Затова сега трябваше да влезне много успешно спасителния план, изработен още преди създаването на света. Според този план, никой друг, освен един равен на Бога, можеше да изкупи човека от грях и да го доведе отново на хармония със своя Творец. А този един е Исус Христос. Това Благодаря. Решаваш ти. Благодарим ти, братко. Стояни, слушаме те. Планът на Бог е да възстанови Божият образ в човек. Защото от самото начало човекът беше създаден по Божият образ и подобие и да му даде вечен живот. Стига човек да повярва в това и да се доверява на това. Благодарим ти, братко. Слушаме те, Емили. Божият план за нас е да доведе грешника до покаяние, за да може грешника да осъзнае изкупителната жертва на Исус Христос и всеки един от нас да се спаси. Наистина. Какъв е Божият план за теб тази вечер? Божият план за теб, скъпи приятелю, братко и сестро, може ли да си дигнат ръцете тези, които не са кръстени помежду нас сега? Какво чакате? Божият план е да те спаси от грехът. Христос идва скоро, покайте се, няма време, скъпи приятели. Скоро ще дойде нашият Господар и Спасител. Покайте се, пак ви казвам, покайте се, няма време. В заключителни думи какво може да кажем? Слушаме те, брат Стояне. Аз искам да ви поздравя с стиха Филипяни 4.13. Чрез всичко мога, чрез онзи, който ме крепява. Сестра Славяна. Ами, какво да кажем? Живеем в последно време, което наистина трябва да се загледаме малко по-сериозно и да приемем Бог в живота си. Искам да ви дам един пример. Аз съм само на 19 години. И съм приел Бог в живота си. Може би някой от вас ще каже, ами ти си много млада, живота е пред теб. Но Господ казва, че Той е пътят истината живота. А щом Бог е живота, какъв живот трябва да живеем? А щом Бог е пътя, по кой път трябва да поем? Нека да бъдем мъдри. Нека си признаем всички сме много изморени от всичко, което става около нас. Може би си рухнал, може би нямаш сила повече на къде да поемеш. Може би не виждаш светлина в тази тъмнина и нямаш изход. Просто си казваш, че всичко за теб свършва и няма път за теб. Но не забравяй, че имаш Бог, който те обича. Имаш Бог, който те чака. Имаш Бог, който умрял за теб. И кръвта му капеше капка по капка заради теб и мен. Не чакай. Не чакай, защото няма време за губене. Приеми го и не отлагай. В Римляни 12 глава и там 21 стих се казва: не се остави да те побеждава злото, а ти побеждавай злото чрез добро. Нека и ние да побеждаваме злото чрез добро. Амин. Амин. Откровение 3 глава 20 стих. Ето стоя на вратата и хлопам.
Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той се смене. Ако днес чуеш гласът ми, не закоравявай сърцето си. Днес, не утре, до година, до другата година. Днес, това решаваш ти. Благодаря. Псалом 37:5. Повери на Господа пътя си и уповавай се на Него. И Той ще изпълни очакването ти. Амин. Амин. Исая 55:6. Търсете Господа, докато може да се намери. Призовавайте Го, докато е близо. Днес Христос е близо до вас, но вие дали сте близо до Христос, направете си сметка. Бог да ви благослови. Дано както сме тук, един ден да бъдем във вечността. Амин. Сега ще чуем две песни, след което ще се помолим. До кога, душата ми ще в скръпта, студено е в моето сърце, ти стопли ме, Исусе, с твоите прободени рани. Душата ми ще в скръпта, студено е в моето сърце, ти стопли ме, Исусе, с твоите прободени ръце. Без теб не мога, докосни ни с твоите
Скъпи приятелю, няма случайни неща в този свят. И ако Господ днес те е поканил да се покаеш и да дойдеш при Него, защото скоро ще видим идването Му, моля те, не отлагай повече. Няма нещо по-успешно от това да спасиш живота си чрез Христа. Ако се чувстваш недостоен, чухте добре, Той е наш баща и ни приема. Моля те, ела при Него. Със всичките си слабости, недостатъци и грехове, Господ е този, който ще ни помогне. Бог е този, който ни съчувства. Бог е този, който може да превърже раните в душата и сърцето ни. А ако днес отвориш сърцето си, ще стане спасение за теб и твоя дом. А ако днес повярваш в Исус, Той ще се намеси в живота ти. Довери му се. Позволи му да стане твой приятел, баща и Бог. Нека да се помолим. Господи небесен,
пред Теб заставаме всички грешни, окаяни в греховете си хора. Моля Те в името на Исус, приеми ни, Татко, прости греховете ни, освободи ни от товарите ни, от болките и притесненията ни, от болести и недъзи. Моля Те днес името на Исус да бъде на почет от всички. Моля Те днес, Татко мой, да посетиш всеки, който страда, всеки, който е наскърбен, всеки, който, Господи Исусе, изпитва нещо в сърцето си и може да го споделя единствено с Теб. Боже, не ни лишавай от себе си. Моля Те чрез Исус, погледни в нуждата ни и изпрати ни избавление в небе с Христа. Боже, там, където дявола се опитва да разделя, моля Те, спри го. Моля Те, дай единство и разбиране. Там, където мъжът и жената не се разбират, моля Те, сплотявай отношенията им да бъдат добри. Боже, там, където децата искат да се разделят с родителите си, моля Те, не допускай да има такава раздяла, но както Ти събираш своят народ, събери народът, Господи, който е разпилян, и когато дойдеш от небето, моля Те, за всеки от нас да има награда на небето. Чрез Христа Ти благодаря, че Ти си ни предвидял в своя спасителен план. Боже, ние не заслужаваме, но чрез Теб можем да приемем дарът на спасението. Слава на Исус! Амин!